насам, бе, Иване, бе, насам, бе. Добър ден, търсим си Нова жена. Нова подова настилка си търсим. На правилното място сте. В паркетен свят имаме изобилие от плодови настилки. Търсим нещо, което така да ме върни в миналото. Да, когато още не се познавахме с нея. Нали се сещаш онез къщи, дето са с високи тавани и красиви паркети? Харо е вашия паркет. Естествен немски паркет. Страхотно! Това е перфектно за спалнята, Иване. Да, така е. Ама аз да попитам, по принцип, искаме да сменим настилката и на гостната, че от време на време тъщата идва да отсяда и нали така, да не се пресилвам и много нали, от към пари. Нещо по-ефтинко така, нали ме разбереш, моето момиче? Разбира се, имаме страхотни бюджетни варианти на топ цена. Артео е вашият продукт. Супер! Също така, моето момиче, да попитам, имате ли нещо и за коридора да сложим, обаче искам да е нещо по-безшумно, нали? В смисъл, ако се прибера някой вечер По какво? по-късно от работа поради някаква причина. Да, разбирам за какво говорите. Аз не. Няма значение сега, момичето нали разбра. Просто ще добавим към вашата подова настилка и шумоизолираща подложка. И всичко ще бъде наред. Идеално. И ми готови сме. Айде, плащай, Иван.